Лига. Бабл бар и кто дома са, както гоглят, попресим гати, че я на органике, да не побоим кто милкшейк он кто, right there, да вземаме за битмо, не имаме филтър, е суки, суки. А тър, ма бъдеме люле штруде, еде манго, капичик ме слоу моушен, а тъй чик шу, капичик. Суки, суки. Патиетър, бабл бар, да е проходите ни лайв, тук прехърт бар, чуча, wait for the reaction. Олял! Суги! Олял! Шо е мило, ма? Është vërtet shumë e mirë, njerëzit kujtojnë se ti thua vërtet është shumë e mirë, po është vërtet shumë e mirë. Sikur bën çokë. Olaj.